И какво става, хора? Аз съм доволен и днеска, както виждате, правя едно видео, за да ви съобща, че имам нов микрофон. Вече няма да ме чувате по много дебилен начин, а ще ме чувате много по-добре и по-чисто, защото, както казах, съм с нов микрофон и наистина се надявам се чувам много по-добре. Макар че аз знам, че се чувам по-добре, защото вече му направих тестове. Вече съм стария микрофон, който е на лаптопа и се чувам с него ужасно, просто бучи, пръщи, има излишни шумове и гласа изобщо не ми е такъв. С новия микрофон, в смисъл, чува се почти както ми в реалния живот, ама всъщност изобщо не е така. Но просто, който микрофон да имам, дори да имам микрофон за 500 ля, просто мисля, че гласа няма да би точно както в реалния живот, но това е отделна тема, няма значение. Исках просто да ви кажа, че съм с нов микрофон и ще ме чувате по-добре, естествено, отново ще има клипчета по-често. Отказвам се от това, че казах, че няма да снимам, защото ще снимам. Не знам кога ще бъде и кога, през седмицата по-точно, но се надявам да има поне един клип, два на седмица, макар че, знаете, сега съм на училище, пък и не съм 12 клас или първи клас. Точно по средата, даже не е по средата, малко по-нагоре, няма никакво значение. Да, просто това исках да ви кажа, че отново ще има клипове, надявам се да е малко по-често, да се ме чуете много по-добре и кристално вече. Надявам се да им ви дразни гласът, защото вече съм стария микрофон, който изобщо просто ми прецаква из целия глас, ама целия глас! И съжалявам за това, да, просто съжалявам, RIP Headphone Users. Та хора, това е всичко този клип, надявам се да сте зарадвали от това, че вече имам нов микрофон и ме чувате по дебилен начин. Та хора, да, както казах, това е всичко този клип. Ако клипа ви харесал, забравяйте да го харесате, да коментирате и се абонирате за моя канал, за да не изпускате нито на мое видео. И да, аз бях доволен и бай-бай.